Благодаря. Дългосрочност на осъществяваните политики на национално и европейско ниво за използване на енергия от възобновяеми енергийни източници и дългосрочност на инвестициите са ключовите фактори за устойчивото развитие на пазара на зелена енергия и постигането на целите до 2020 година по икономически ефективен начин. За да се използва разнообразното портфолио от зелени технологии, е необходим разнообразен инструментариум. Дали това ще са тарифни схеми, инвестиционни грантове и други, зависи от степента на разработване и използване на алтернативни източници, и той следва да се прилага, без това да нарушава конкуренцията между различните пазарни играчи от енергийния сектор. Подобна комплексна стратегия има потенциала да повлияе върху намаляването на вредните емисии и върху повишаването на енергийната сигурност, а тя е кардинално условие за ефективното функциониране на икономиката и осигуряването на комфорта на гражданите. Thank you, Chair.